Много ми харесва Вселенският закон за движението. Всичко е действие. Всичко е движение. Вдъхновението идва чрез движението. Затова много често, когато човек изпадне в минорно настроение, в тъжно настроение, се препоръчва да се движи. Защото чрез дишането, чрез движението, той отново се свързва с себе си, с душата си, с мислите, с емоциите и с тялото си. Освен това, докато седите, докато чакате или стоите пред една врата, без да предприемете действие, тя няма да се отвори, така че законът за действието е изключително важен. С вас беше Наталия Коч, ментор и консултант по личностно развитие.